Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Guys Mod Pedobear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на GRITOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESKTOP.BG. И още нещо много важно, в този момент съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. Ще започнем с Fortnite, където ще играем с Готика, Корка и Полния, а по-късно ще се прехвърлим към ролплея, като ще започнем с подготовката за круиза в петък, защото ще ни трябва кораб, ще трябва да открием къде ще отидем, на кой остров, защото май няма да се получи да бъде нещо като частен остров, а по-скоро ще бъде като туристическа атракция. Така че елате, за да разберете какво точно ще се случи. А сега, приятно гледане! Само едно педо при 41 човека. О, две педота са. Защо го казах? Защо звука ми издаде багажа? Не знам. И аз се влах пред педото точно. Ми махай се! А! Бягам обратно и нещо, което не чакай, това тук с бутоните. Заведе на улица, аз съм GG. Как се работеше с той, бе? А? Не знам за какво ми говориш. Ей, тази тук машинка. Минато това... Не, сити, има друго минато. Някой да ми натисне бутона. Тъпа гадна женска, махни се от тука, довеждаш ми педото към мене. Къде си, бе, монстъре? Скрил съм се в един хангар. А! Застанал съм върху една ракета на високо. Тук е пълно с извънземни. Единствено Дарт Вейдър липсва. О! Мале, изкара ми акъла тоя. Тук е една бута, едно дроличче. Чак аз, издава... мога ли? Има ли такова Дарт Вейдър скин? Има. Мале, премиумите. Мале, да. Педото е при мен. Биби ми даде 469 точки. Аз не плача за те. Бягаше монстър, искаш да ти помогна? Крих се зад един ъгъл, моля те, не си не поглеждай настрани, те пошивано животно. Стой, аз излизам малко на разходка. Е, тъпа! А така, чудесно си. Връщам се обратно. Откъде ти дох? Къде си, къде си? Колко съм? Излизам навън. Навън съм за пеното, бягам назад. Връщам се обратно в дупката си. Коя дупка, бе? Брат, не мога ти кажа, нямам си представа. Хора в някакви тунели тук. Добре, виждаш ли центъра? Не, аз се върнах обратно в бунгалото. Ох, майко! О, тук има някакъв контейнер, мисля, че вътре трябва да има RPG, ама... Чакай, чакай! Ще се опитам да те намеря. Чакай, аз ще се опитам да ти... Това ли? Ето! Здравей! Аз какво съм, черна котка, черна котка си. Черна котка? Да. А, аз съм котенц. Стоян Колев ми даде 1000 точки! О, виж, лоши, чакай, чакай, виж! Черна котка бе от тук. Къде си? Виждам ли си? Е, много ясно, че се виждаш. Е, ми ужас. А така, виждам ли си? Къде си? Чакай. Да. А така? Чакай, чакай. Моля си, вземе едно такова. Андрич, леле. Виждат ли ми се отгоре? Кое? Ушунгилите. Я стой. Не, ама е така, като дойна сам те вижда. Иначе отпред не те вижда. Ти какво си? Добре, значи. Ти ли си разблъскал всичко тука? А, не, имаше 200 човека, той дойде ги умая всичките. И аз бях горе и се измъкнах. Добре, дай да направим барикада, дай да направим барикада. Тия тука да, неща тя са много гадни. Колко лесно се местят. Аха, лесно друг път. Е, нареди, нареди. Чакай. Нареди един тон букуци, ама то не мога да се хваща, те са много тежки. Ще хвана с тебе, за да не ти кажа какво. Не. Ето тук някаква закачава. Ела, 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 на пътешествие отиваме. Чакай, къде бе? Ето тук в това. Тук ще ни убие много лесно. Ако не види. Стой, това е навън, това е навън! Стой, гледам за педото. Влизай вътре, влизай вътре, не излизай. Нагоре, нагоре, ела. Ма нагоре е друг изход. Ммм... Удачи да. Насам се насочи. Стой. Йо, видяме, видяме, бягай навътре, бягай навътре, бягай навътре. Чакай да не те изненада от там, ела на... Аз излизам от другия изход. Не на там, не на там! Ела на сам! Монстър! Монстър е назад! Чакай, чакай, чакай! Върни се, върни се вътре! Не, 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 не! Аз избягах надалеч! Добре, тук няма как да ме види. Ти работиш ли? Мисля, не мога че да те включа.
Бум! Спечелихме! Изи, и то само защото не снимам се получава. Да! Гледай се коста. Чакай, не мога да видя къде си ми. А, качи се най-накрая. Човек ходиш като някаква мравка, честно. Че аз съм си мравка, бе, брат. Аз съм тигър. Аз съм пантера. Пелото идва. Страхувай се. Ще се пръсна с нещо за дезинфекция. Дори не знам какво е, просто ще се пръсна, защото мерише странно, искам да се напръскам. Браво, напръсках си стола, брат, ама не е ръката. Много си точен. На сега си знаеш, че си уникален, ама това направо надминава всякакво. Чакай, се види ли какво е течо на камерата? Майко. Чакайте, това изглежда много грешно. Това изглежда много грешно. Васе, всички знам, че това не е от спрея, а просто искаш да криеш със спрея. Майко мила. Знаеш ли на какво мирише? На теб. На тантурве... Тантурверде... На тартун! Откъде я знам как се наричаше? Сеща се. Тантурверде. Да, същото. На тартун. А, най-накрая се качих. Човек, много яко мирише. Ама като го пръскаш... Брате, мирише ми на Езифол, не на Ефизол, на Езифол. Добре. Принципно си мислих, че е нещо като вода, ама то се оказа като гелче някакво. То се оказа като едно и другото, не водичката, а белочката. Дед пръска, на високо дед пръчи. Дед му полипят крилца. Я, две котки като теб, една голяма, една малка, само ти липсваш. Едната ми е майката, другата ми е братче или сестричка. Другата ми е братче, чай за това, последно къпало е. Другата котка ми е братче. Котка женски пол. А, камък, здравей. С богом. Женски род, не женски пол, не женски пол. Аз се казвам Байно Мистур. Добре бе, къде е педото? Никъде го няма. Ми няма да го има, къде се има? Ето го. Чай, ще отида да му светна. Майко, майко. Добре, няма да му светкам, че щях да умра. Здраве. Те. Чао, чао. Дори не си казах цялата дума. Стреснах се. Стич бе, какво правиш бе? Ей, малък. Фъстък такъв. Ще отида в туалетната да си измия ръцете. Така, хора, топа няма мивка. Тия две момичета нещо... Какво правя до тоя кош, не знам. Добре, искам веднъж да оцелея до край. Веднъж, моля те, игра. Колко сме живите? 27. Те като гледам педотата няма да убият кой знае колко от другите, ама... Чайте да не ги проклирам горките хора. О, педо, здравей. Айде! Кога е погребението? Скоро! Няма да ходя. Защо? Защото може да има остатъци. Не знам дали си слагаш ръката като. Е, сега не си я сложих, защото мърдах в играта. Значи, хора, ако някога се опитате да откраднете монитора на Васил, не го пипайте с ръце. Сложете си маски. Ама аз не кихам по монитора! Газови маски. А къде кихаш? Аз кихам надолу, аз не изкарвам нищо, просто въздух. Верно ли же въздух? Не съм като тебе да кихна и да изкарам 2 тона секрет. Чай да се раздвижа малко, че ми се схванаха ставите. Колко се остараха бе? 14, добре. Ще ти дам едни стави. 13! Абе, те перотата убиват по-бързо, отколкото... Те са по-страшни. Само да не ги пуснем на свобода, че и тогава...
Ни бог, ни армия ще ни спасяват. Така, о, това стич се моли за помощ. Няма педо, няма педо, има педо. Има педо и умря. 8, 7, 6, 5, 5 4, 7, 3, 3, 2, 2 1. 1. Удри! Опала! Здравей, педо! Кво се чешеш, където не те сърби, бей? Добре, махам се от тука. Хора, в момента се намираме на Grove Street и до сега бяхме в къщата на CJ. А сега е време да влезем тук. Кво има? Енергийни напитки, маса. Леле, мога да дигна цялата маса ли? What? Е, дивана, щом не мога. Чакайте. Едва за втори път идваме на тази карта и хеликоптерът е излетял, но ще пожелая да се хвана на него. Опа! Моля, вляза в линейката? Да, майко. Това е много добро място. Естествено, ако не дойдат и двете перута от двете страни. Иначе ще ви заболи много. Така, я да видим сега как се качахме тук горе. Ето от сам май. Така. Следвам останалите. Не, паднах! Перото, перото! Все още е зад мен. Да му се не види. Чакай, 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 чакай. Хеликоптер, хеликоптер! Не излитай! Не излитай! Стой, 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 стой. Давай, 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 пилот! Пилот, що няма пилот? А, имаме! Излитай! Айде, бе! Абе! 3 часа! Усещам как ще умрем, защото пилота не излита. Брато, перото идва! Аз се махам. Той не иска да лети. Ай, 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 тръгна зад мен. Аз като не знам картата сега какво ще правя. Айде, ето какво ще направя. Не, моля те. С богом! Фак, фелнах! Не! Вай, бягай от мене, бе, гадна мечка! Остави ме! Не! Ужас! Разбира се, след 1954 рунда, аз отново не съм педо и... Кво? Заклещиха вратата. А, добре. Отворете, моля ви се. Искам на хеликоптера. Искам на хеликоптера, моля ти се. Не излитай. От тук, от тук, от тук. Бързо! Нагоре! Стой! Стой, пилот! Не! Не, не! Еро, тука ми дойде. Ще се самоубия. Чакай, моля, скача на това дърво поне. Добре. Ей така. Ще се крия в храстите. Абе, защо дървото се огъва, бе? Каква е тая физика? What? Човек, това дърво е живо! What? То танцува. А, педо. Педо, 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 педо. Бягай, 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 малък стич. Бягай! Плюй си на петите. Добре. Така. Искам да се кача горе. Ето тук. Мога ли? Здравей! Ивета ми даде 2000 точки! Овче за теб! Не! Не! Разкарай се! Айде бе, хеликоптер, излитай! Я, искам да включа third person. Така. Излитаме! Уху! Чак, нищо не виждам. Мале как бъгва, мале как бъгва! Това трябва да го изключа. Човека до мен умря от нищо? Сериозно ли? Човек, аз счупих играта! Монстре! Млъкни. What? Хора, заклещих се във въздуха! Това реално ли е? Олеле, мале! Този пич е застанал на лампата, а аз обаче съм на много по-невъзможно място. Буквално висия във въздуха в момента.
И виждам цялата карта. Браво. Прекрасна гледка си имам. А дали хеликоптера ца като мине ще ме вземе, я да видим. Аз по принцип съм задържал контрол бутона и няма да го пускам, защото ако го пусна може и да падна, не знам. То остава минута. И сме живи 21 човека, окей. Айде, 19. Този ще умре ли, ще умре ли? Бягай! Айде, тръгна се Пинки. Добре, хеликоптерът идва да ме спаси този път. Добре, идва насам. Ще ме вземеш ли? Не! Подминаме. Пуснах и контрол. Явно съм се заклещил брутално. Не мога и да скоча. Няма да мърдам. А, всъщност ще мръдна, айде. Защото става 30 секунди. Да, като мръднах и паднах. Я, това тук е храста на монстъра, дето той се крив в него един път, когато играхме на тази карта. Добре, ще е това. За 15 секунди едва ли има как да умра. То всъщност мога да се кача на покрива и ето тук. Разбира се, ако го оцеля. 5 секунди! Браво, оцеляхме до края. Уху! Окей. Това беше един от най-измъчените ми клипове на Педо. Надявам се все пак да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!